И какво става, хорови хорица, и добре дошли в едно ново видео. В днесното видео ще сме с Бат Вишошкин и Бат Индианеца TH Monster. В днешното видео продължаваме поредицата на The Forest и ще правим разни неща. Между другото, понеже получихме подкрепа, получихме 5 лайка на миналия клип, това ще го направим на поредица. Добре. Между другото, в миналия клип Монстъра реши да се направи къща близо до това филичето. И се натресва. Защото е умен. В този клип Добре, ще се местим и мисля в този клип да отидем в някоя пещера. Зад ли? Виж, брат му го гледа отзад. Във всеки един епизод трябва да има по едно убита банда. Да. Само да кажа, клипа спря точно на този кадър. Искам да се извиня, не сте изпуснали чак толкова много от нашия геймплей, така че продължайте през клипа. Ама вие къде сте, бе, любовници? Ау, секси. Какво ти? Маля, Рачо е тежко бъдна. Аз нося една пръчка заедно с мен. Бе, как ще пропусна така голяма дупка, бе, смисъл вътре можеше да се влезне, да е. Докато не съм пирей. Айша. Не, дупка още по-голяма. Щях да умра от твоя демидж. Чести съм блокали двама. Чести си правили да това. Шошкин просто е вътре в дупката да реши. Така, пичове, влизаме в пещерата. Чакай Шошкин да води, нали той снима? Да, ще ви водя. Той има кичени пръсти. Ти си модерен. Не знам, че съм модерен, благодаря. Аз какво направя? Да го бия ли? Ма я вие се занимаете. Ти ли ме наричаш, бе? Да. Мало, тук верно има много пари, аз тук станах мъст, мистер Бист. Ти по какви са? Момчета, вие за какви сте се помислили, бе? Вие за какво сте се помислили, бе? За какво сте се помислили, бе? За какво сте се помислили, бе? За какво сте се помислили? Той е нацист. Да, тук що, само да кажа, намерихме бридера. С това нещо, това ни трябва за да превъртиме самата игра. Аре, момчета, аз влезнах в водата. Аз направих сакрафайс. Момчета, аз се отдавих. Мале, тук верно е много красиво, има някакви кристали работи. Сега ще се стоплим на бърза. Ние вече не сме индийци, ние вече сме терористи. Тук има още бутилки. Разникай се. Какво е това? Това е флош. Опа. Бе, отиваме към края на игра. Братва! Ето я дъртата, братва! Ние дойдохме при старата братва, ама не и при модерна. Какво е това изчадие? Тук има някаква библия. Само да кажа, пичове, тук има някаква тежка секта. Героя ми. А какво се стопляш, все едно, че ще умираш? Пиши, you are cold. Какво като си колд? Аз съм колд. Ето ти не си мъж, бе. Аз съм Шели, ти си колд. Момчета, изчакайте малко, Тук има някаква цепка, де трябва да бъде през нея. Моя герой е дебел индиец, как очаквате да плува? Монстъре! Да. Несериозник такъв, долу да помагаш. Мале, това се тя всичко. Рачо, защо чупиш дървета, като сме готови? Да си я ме разерам. Рачо, гориш! Рачо, гориш! Аз какво да направя? Това е негов проблем. Аз тук не моля сам неща за печене, бе. Ти си това бабче. Не го дръпвай на огъня, чакай, пусни го долу. Какво сега ще му правим фънки таун, ли? Много ясно. Нали трябва да има сакрафайс на частите на тялото. Мале, главата му изчезна. Дай да махнем някой крак. Айде, стигам около. Сега ще сложим един сушилник. Някой да има пръчки. Това съм аз. Вау! Момчета, аз ще направя безполезното на безполезниците и ще сложа една пейка.
Аре, пичо, аре си направи маса и пейка. Да, тук ще измисляме работите. Измислям се. Да, тук ще направим една измисленка. И ще казваме, те тук е и да. Мисля, че- Оле, оле, оле! Ето е сградата. Ради спри чупенето. Та пейка като- е сложен наобратно, между другото. Ми ще седиш е така. Какво? Не, ето така е по-забавно. По-забавно. Аз няма да се мъча тази ограда, за трети път я оправям заради вас. Абе, и за 40 път ще я оправиш, бе. Между другото, само да кажа, в миналия епизод монстъра малко го нямаше. Някой... Чай, че щупя дървета, бе. Аре, бе, О, че не! чат О, GPT-та ни не! нападат, О, бе. не! О, не! Аз си тръгвам. Чао, момчета, аз си тръгвам от вас. Тя втората ограда падна. Ми- Аз си Рачо, изнасям. Рачо. Прости, бе, монстър е, лале! От мисъл! Аз това го правех половин час. И накрая един Шошкин реши, дай да унищожи всичко. Муха-ха-ха-ха-ха. A few moments later. Пичове, само да кажа, вие това не го видяхте, но тук що ни бъгна оградата няколко пъти. Щупихме я също. Обвини. Бате, викам си, поне вратите бяха отворени край, той чупил и тук и го убих. Носа ви дървета. Пичове, взимайте сушена храна. Между другото, знаете ли, че сега дърветата, които са в базата, нямаме правото да ги чупим, защото някои хора не искат да активират много важна настройка. О, шит. Между другото, аз с това шосено шесо мога да ви бия. Рачо, гориш. Базикаш се. Не, не! Къщата. Да. Перфектно! Айде сега и това дърво тук зад нас където. Дайте. Човек с по-добър имунитет. Намери го, момчета. А толкова на къде ти да, дали не му виждам никнема. Той го намери. Ла. Аз ви казах, потоката на вятъра винаги е с мен. Оф, ама тя Чакай, това не е ли надолу. та пещерата до края на играта, бе? Не. Ако умра, момчета, знаете, че Бате, ще умира. колко е дълбока тази дупка, бе. Кой е дебел? Да, правилната пещера, изключете си фенери всичко. Защо? Ай така... я бе, какви дебели неща. Чакай. Шошкин, изгаси си фенера. Изгасете си фенера. Ради, изгаси си фенера. Ради, изгаси го, бе, изгаси. Ай, нищо няма ми станало. Ради, изгаси го. Не, Шошкин, следни долу. Аз отивам да си бия с битките. Какво се чува, бе? Някой партиле, бе, Рачо, бе, спри се, бе. Пичове, между другото, сме в прав път. Не мога да повярвам, че мутанта не дойде да ни отвори главите. Аз съм Тук първо. няма нищо. Нека да видим. О, не! Тук мисля, че го помня това място. Не го помня. Паричка. О, мале, гледай какво става. Мистер Бист, гледай. Аз вече се прекъсвам. Мистер Бист, Трис, Мистер Бист, Щом тук има много ролекси, кърпички, пари, хапчета. Паша! Това Ето е катаната. Каква катана, бе? Ето кафто. Вземи му я от червата. То няма катана, бе. Вземи. Мале, на то са му текнали червата. Пичове, сега хубаво влезнахме, а как ще излезнем? Не знам. Поправите се. Не. Ето го е, но той май се е бъгнал. Остай дебела. Страшен си. Да, страшен си, разбрахме го. Да, гледай колко правя с катаната. Правя го див и щастлив. Ма Шошки не е тук да рекорба. Не. Мале, бате, Шошки направо му разклати клатника, брат. И да, хора, обичаме ви, докато правим касапски битки, искаме да ви пожелаем лека вечер, приятна събота и вечер.
Хубаво, айде чао на всички, обичам Лек ви. ден, аз първо трябва да убия монстъра и